Това е лошо, да. Много лошо. Маршал, хайде, ще се оправиш. Това е краят за мен, Фиона. Защо? Просто не си признаеш. Ти си влюбена в мен. Ти непрекъснато флиртуваше с мен и беше забавно, но сега правиш това? Какво искаш да ми причиниш? Смяташ, че те харесвам, така ли? Колкото и време да ни остава. Няма да кажа такова нещо, гадино! Правя се. Добре, ризата ми е пълна с крем. О, небеса! Леле, Фиона. Не познавам по-истински човек. Бузата ми! Не се занася. Фиона? Край. Я стига! Според вас моята история е по-лоша, така ли? Тоест тази беше сладка, но нещата не са такива. Но вижте, не е късно да поизлъскаме моя разказ. Ще обменим няколко идеи. Ако Маршал Ли се разболее и се спомине, но има брат, за когото не знаем, името му е Маршал Ли. Рой, бум, голям шок, тръпки ме побиха. На мен ми харесва както си е. Да. Всички да се махат от тук. Известно ми е, че си някъде там, но не знам как да стигна до теб. Но повярвай ми, ще стане. Приключенското пътешествие на Фин и Джейк. Когато си